господин Стефан Бонев, който е писател, който вече влезе във вашите учебници на Болвест, така че може да го очаквате на матура да ви се случи, като пораснете още малко, с някои от неговите разкази. Той ще си представи гостите след малко. Искам само да се обърна към вас и да ви кажа, че госпожа Николова ви поздравява и се извинява, че не може да присъства, понеже в момента има китайска делегация. По една случайност тя съвпадна с нашето събитие и ще присъства там. Така че ние ще се постараем да си превърнем срещата в един ползотворен за всички разговор. Господин Стефан Бонев е роден в град Сливен, но е израсъл в Силистра. От 1987 година е горд силибелиец и приема този град като роден. Работи в община Пловдив в отдел култура. Издала е 3 сборника с разкази, някои от които, както казах, от произведенията са в издателство Болвест в неговите учебни помагала. Това, с което обаче в последните години заповядай. Извинявайте, започнах много ведва. Заповядайте. Особено в последните 2 години името на господин Бонев е неговата така наречена творческа литературна работилница, проектът Недоизречено, който беше проведен в 2 пловдивски училища, Руска гимназия и Хуманитарна гимназия. Един проект на масичките пред вас може би стои тази матрица, по която всеки един от вас би могъл да се чувства съавтор на господин Бонев и да напише това, което чувства, което го вълнува, което му харесва, което иска да сподели с другите. Февруари месец може да се окаже, че там назад някакъв. Този конкурс смятаме да проведем и в нашето училище. За сега сме се спрели на една дата, февруари месец. Възможна дата за конкурса 27 февруари 2015, а последна дата за изпращане на вашите, повтарям, вашите творби 13 февруари 2015 година. Това ще го уточним. Вие сега в момента едва ли ще успеете да запомните всички факти и тези от вас, които искат да участват в конкурса, ще направят това. Тук е и спонсора на конкурс Недоизречено, ректорът на Аграрния университет, професор Димитър Димитров. Някой от вас може да стане негов студент или вече да е бъдещ негов студент. Тук е и господин Здравко Дечев, който е литературен критик, преподавател по българска литература в Пловдивския университет. Тук са и лауреати на някои от изданията на Недоизречено, които господин Бонев ще представи лично. Заповядайте. Назад минете, мисля, че няма вече празни места. Ще намерите място. Господин Дечев, представете ни останалите ваши гости. Извинявам се. Бонев. Здравейте. И себе си. И себе си ще представя, да. Значи искам първо Дима Политова, понеже тя, освен че поетеса, така и Пловдивска, беше и член на още първото жури на първото издание на Недоизречено през 2012 година. Да почнем от този край. Елина Коваджийска, която спечели голямата награда в последното издание, наградата осигурена от професор Димитров. Не, това не е безпълно. Тя 2 пъти печели Недоизречено.
Бикрин Шопова. Аз искам да благодаря също най-вече на Димитър Димитров, професор Димитров, който е ректор на Висше училище по бизнес и развитие на регионите, така е цялото название. За това, че подкрепи нашия конкурс, защото той преди изглеждаше съвсем дилетантски, но както вече има парични награди, нещата започнаха да гледат така да се каже професионално. Макар че се надявам на това, че има някакви парични награди, това не би трябвало да повлияе на начина, по който пишете, но все пак е някакъв стимул и хубаво е човек да знае, че има някаква награда. Реално това му дава някакво удоволствие, не че сумите са големи, но те са важни като присъствие. Все пак живеем в едно общество, което би трябвало да развива някаква пазарна икономика, колкото и да е далеко това от темата, за която сме се събрали, мисля, че това е така. От първия конкурс още в наша жури Здравко Дечев, който аз бих нарекал не литературен критик, а литературовед. И той не е фактически във всичките конкурси, които са сега, сменени сме много хора, са минали при журито на конкурса, но той е първото и последното издание и сега 6-то отново е в него. Ами да не пропуснах някой, човека зад камерата. Тя е нов член на нашето общество, наречено и изречено, и с нейната задача е да филмира, да остави за паметта с клипови снимки всичките неща, които правим и доизречено в конкурсите и други изяви, които правя, за което съм благодарен. Да се познаваме отдавна с нея, но за първи път в това амбула. Някой пропуснах ли? Не съм забрал някой. Има още един член на журито, който е във Варна. Това е първият човек, който дописа доизречено, това е Марела Русева. Тя съжалява, че не може да дойде днеска. Днеска има лекции много важни, някакъв курс там учи психология. Но по принцип, може би ще дойде на връчването на наградите. Тя първа дописа тази матрица, първа го направи това нещо и аз за това я направих и с автор на конкурса. Но стигнах вече до това как се роди конкурса. Това, което виждате пред вас на масите, е самата матрица на доизречено. Умишлено не съм променял до сега, не съм правил нова, за да има такава база за сравнение между отделните издания. Може би ще направим още една матрица да върви паралелно с първата, но мисля, че тази трябва да се върви винаги заедно, основно. Аз го написах като едно просто нестандартно произведение, така с празните места вътре, всеки да си го пише в собствените си мисли, липсващото от тази матрица. Публикувах във Фейсбук и очаквах така някакви унищожаващи критики. За моя най-голяма изненада, всичко, което прочетох, беше положително, адмирации. И вече мислех, че това свърши цялата работа, тъй като ще напиша още на две такива, пък може и книга да знам. Когато Марела Русева ми изпрати дописано от нея това нещо не доизречено, защото тя го дописала без да се накарва на хартия, нали, не само в листите в главата си. Значи всеки би могъл да го направи и тогава се роди идеята да направим този конкурс. Пропуснах един много важен човек, който се е скрил там отзад, Силвия Димитрова. С нея направихме едно от предишните недоизречени, за което съм благодарен. И така се роди конкурса и даже ние не добуваме календарните години, правим по 2 издания на година, изобщо когато има интерес, както сега възникне интерес от ваша страна. Аз бях планирал да правя следващото издание в Плевен, да бъде от национален мащаб. То ще да е 6-то издание, но сега то ще бъде 7-то, защото вашето, което ще бъде тук, нали, само за вас и за вашите учители, разбрах, че има учители, които проявяват интерес към матрицата, ще бъде 6-то издание, локално, само за гимназията. Така се очертава проблема. Значи какво трябва да направите с тази матрица? Няма да я попълвате на ръка. Казахме срока 13 февруари, нарочно го избрахме да е 13 февруари петък. Да си пробваме късмета. До този срок вие ще си напишете каквото имате да пишете в тези празни полета и ще ми ги пратите на почта, която е написана най-отдолу. След което Здравко Дечев като председател на журито сформира журито, събираме се и определяме кои са наградените. Както и на последния конкурс ще има награда и за участник, който е над 21 години и за участници, които са под 21 години, т.е. за вас. Във втората категория ще могат да се създават учители, ваши родители, ако искате, ако имате интерес. И ще има една награда и за хора, които са вече минали вашата възраст. Просто трябва в такъв формат да ми го пратите, може да е на Word, на
РТФ, на ДОК, на ДОКС, нещо, което се отваря текстове, когато станат готови тези неща. Госпожа Николина Иванова казва, че така ще наръчка от време на време и забравяте, защото до 13 февруари има още много време. Предполагам, че ще се съберат доста неща за разреждане, като гледам колко хора са в залата. Дано всички от вас да имат така доброто желание да участват. Ами, преди да преминем нататък към другите неща, искам да дам думата на професор Димитров. Не само като спонсор, но той има и причина да има първи думата, защото неговото учебно заведение има интереси из цяла България и той трябва да ходи да се движи интереси в другите са. Да, добре. Това е неговата книга, между другото. Тук съм приготвил за отличниците 25-30 бройки с автограф. Тя се казва "Съвети за мъж на средна възраст от Южна България". А отзад пише така: "Тази книга може да бъде полезна за студенти, професори, моми, ергени и граждани на Северна България". Понеже аз съм и първият председател на дружеството на карикатуристите в Пловдив и там бяхме заедно и с хумористите, така общо взето в книгата има много чувство за хумор. Но това, което с господин Бонев правим, е, че моето разбиране, защо се запалих по този конкурс. Значи ние сме университета, който е най-близо до Френската гимназия. Нали? Знаете къде е, на булевард Дунав се намираме. Имаме филиали в Русия, Велико Търново и още много други градове. Обучаваме 7200 студенти по специалности управление на проекти, управление на финанси, управление на банки, управление на общини, управление на региони, маркетинг и още много други хубави специалности, но аз не ви агитирам, защото вие си решете къде да учите. Само едно ще ви кажа: питайте тези студенти, които вече учат там, и не вярвайте на никакви други реклами, когато си избирате вуз. И толкова за вуза. За това, което прави Стефан Бонев. Много се запалих, защото в моята книга аз имам една от главите е посветена на бъдещето на изкуството. Аз ще ви я покажа. Но преди да ви я покажа, ще ви кажа какво е моето разбиране за това. Ако питате вашите учители по литература или по изкуствата, ще ви кажат, че изкуството има ролята да прави хората по-хуманни, по-добри. Нали се сещате, че оня простак, който слуша само чалга и пие бира и пуши и псува поредното правителство, той не може да бъде толкова хуманен, колкото вас, които сте чели Чехов, слушали сте Чайковски, Достоевски, Максим Горки и така нататък, или пък, ако щете, Шекспир. Както казват някой, Шекспирт. Разбирането на Стефан Бонев и на мен обаче разширява хуманизма в литература и в изкуството изобщо. А именно да се умножават творческите хора. Колкото повече творчески хора имаме в обществото, толкова по-напред ще се развива държава. Да сътвориш нещо ново. За това, в моите лекции по мениджмънт, аз казвам така: в изкуството, в науката и в бизнеса има място за този, който каже нещо ново. Ако съседа произвежда арпаджик и ти почнеш да произвеждаш арпаджик, шансовете ти падат. Цената ще падне двойно, защото ще се струпа много арпаджик на пазара. Ако някой не знае какво е арпаджик, има ли някой да не знае какво е? Това са едни малки лукчета, които представляват семето на лука. Като се сложат, после израства лук. А преди това е било семе. Така. Ето как ще ви демонстрирам какво искам да кажа. Купих си, ей тук на това червеното се вижда, в книгата ще го видите, пластика на Ален Руа. Той почина вече, Бог да го прости, френски скулптор, който дойде в България, благодарение на красотата на българската жена, която виждам тук навсякъде. Влюби се в художничката от Пловдив Лили Кичукова
и се пресели в Пловдив, в град Троа, Франция. Тук се виждат две фигури на един мъж и една жена, които аз всеки ден мога да променям в отношенията помежду им. Мога да ги накарам да се прегърнат, мога да ги накарам да легнат един върху друг, или един до друг, или един за друг, зависимо от това каква идея имам в главата си. Доста вариантира. И те ми носят някакво настроение. И това настроение го изтърпявам, докато ми омръзне. След това ги сменям. Позите. Това е много смешно. Няма нищо. Искам да ви кажа, че времето прекарано в смях е време прекарано за боговете. Така че никога не се притеснявайте да намирате време да се посмеете. В едно мое стихотворение казвам как двама души общували помежду си, докато разстоянието помежду им станало отрицателна величина. Проникване вече. Никога не може да има разстояние, което е отрицателна величина, освен когато двамата са един в друг. Дифузия ли? Така. Какво се случва тук? Скулпторът е създал една творба, която позволява на този, който е консуматора на изкуството, аз, някой си там, купил тази пластика, да участва в творческия процес. Самия той да прави някакво творчество. Ето го, това, което прави Стефан Боев. Той е сложил думичките и е оставил място за липсващи думички. Вашето съучастие в това творчество вече ви прави творчески хора. Преди много години голямата ми дъщеря е голяма, по-голяма от вас, а малката ми е на 4 годинки и половина. Ходи на детска градина, сутрин си я води в детска градина весела. Някой от вас бил ли е детска градина весела? Сигурно. Тя е хубава градина. Наболява дума. И така. Ето, това е ключовия въпрос, уважаеми млади хора. Много ми е интересно да бъда сред вас и да ви кажа това важно нещо. Човек, развивайки своята фантазия, значи човечеството се е развило благодарение на фантазията. На Айнщайн, на Томас Едисон, на Леонардо да Винчи и на всички тези велики Екзюпери. Но как става това творчество? То става, като имаш количествени натрупвания и те се превръщат в качествени изменения. Ако нямаш вдъхновение, ами иди прочети някакви други стихове. Ако искаш да пишеш стихове, пък нямаш вдъхновение. Ако рисуваш и нямаш вдъхновение, иди виж в галериите и изложбите на другите художници. Ако пееш и нямаш вдъхновение, иди слушай концертите на другите. Така се прави. Но в крайна сметка, всеки от нас, колкото повече развие творческото си мислене и почне да му ражда главата нови идеи, толкова по-добре за него. Той ще успява в кариерата. Американците плащат повече за идея, отколкото за реализация. Той ще стане богат, защото главата му ражда. Един режисьор в Холивуд, един Робърт Де Ниро, Брат Пит и който дойде на ума изобщо, са творчески хора. Дори и Бербатов е творчески човек. Във всяка професия има творчество. Когато го наблюдавате, ви доставя удоволствие, нали? Как играе мач. Защото той твори, той създава нови движения. По нов начин рита топката, с питичка, с левото си пръще и така нататък. Така че, в заключение да ви кажа, човек е толкова силен, колкото е силен умът му. Не се притеснявайте да трупате знания. Не всичко го има в интернет. И има ситуации, в които нямаш интернет. Трябва главата ти да ражда. За съжаление ще дам един лош пример. Много лош сега. На 8 декември миналата година 4 млади хора, студенти, се отдавиха в реката, връщайки се от празненства на Пампорово. Студенти от Университета по хранителни технологии. Помните ли го този случай? Някои го чухте.
Защо се случи това? Защото те нямаха интернет вътре в колата, да потърсят да видят как да се спасят тази ситуация. И ни е мъчно всички за това. Но вие трябва да учите. Глупака повтаря грешките си, умният се учи от грешките си, мъдрият се учи от грешките на другите. Ако вие бяхте прочели, ако тия студенти бяха прочели как човек да се спасява в такива ситуации, или бяха учили някакъв курс, техните учители или професори се бяха погрижили за това, те щяха да се спасят. Знае ли някой как може да се спасиш в тази ситуация, да не се отдаеш в колата? Какво трябва да направиш? Отвориш вратите преди колата да потъне. Не е вярно. Та и друг. Трябва да изчакаш колата да потъне и тогава да отвориш вратите, защото тогава ще отведем на равенето, само тогава ще може Не мога да отвориш вратите. Има логика. Други? Аз при такава ситуация второто най-важно нещо не е да се запази спокойствие. Точно. Седящия отдясно на шофьора трябва да си дигне краката и да избута предното стъкло и всички да излезнат от него. Той е най-големият отвор в колата. Няма друг по-голям. То не е толкова силно застопорено, за да не може да се избута с крака. Други се грабнаха да отидат в Стара планина, без да знаят как да се подготвят за такъв поход. Помните го този случай. Нито облекло, нито храна, нито вода, нито нищо. И някой си бил длъжен да се грижи за тях. Държавата изхарчи 100 000 лева да ги търси. Човек трябва да се готви и за битови, и за проблемни ситуации в този живот. Едно време сме учили такива неща, сега не знам дали ги учите. Надявам се образователната система да научи хората да се грижат за себе си. И така, ако някой иска да прекратявам, да си дигне ръката, да видя колко души искат да спра. Няма, добре. Аз все пак ще спра, защото и други искат да говорят. Ако останете студенти, ще слушате моите лекции. Освен това имаме един клуб лидер, където каним велики българи, и чужденци, за най-добрите студенти. И аз го ръководя лично този клуб, общувам с най-добрите студенти. Художникът Светлин Русев, писателят Стефан Цанев са били наши гости, журналистът Тома Томов и още много други знаменитости. Никога, всеки ден чете нещо ново. Всеки ден. Просто вечерта си кажи, днес аз научих ли нещо ново. Дори и моята дъщеричка от детската градина, като я изпраща, ми казва, имаш 4 задачи днес, всеки ден. И те са да спечелиш нови приятели, да научиш нещо ново, да се забавляваш и да си пазиш здравето. И ги казвам тия неща всяка сутрин, като я водя на детска градина весело. Вие сте наши деца. Ние ви обичаме и ви се радваме. Вярвайте ни, ще успеете. България върви добре. Не се поддавайте на унизенията и на глупостите, дето ги говорят вестниците и политиците, че сме в криза и не знам какви глупости. И аз надикнете в историята. Има ли тук някой историк да каже от 1000 години назад имало ли друго освен криза? Все криза. Все войни, все робства, чума, холера. Цели градове са изгарени заради това, че някаква епидемия е плъзнала там. Няма да се плашите от кризи и от глупости. И по време на кризи и Шекспир, и Леонардо да Винчи, и всички учени и творци са създавали шедьоври на изкуството, литературата и на архитектурата, и на какво ли не. И на науката. Така че ще ви дам един прост пример. Например, аз как ги уча студентите. Нали, обикновено кленчем, сме бедна държава, малки заплати, такова, ужас, тук не може да се живее, дай да ми им чини в Лондон. Учи ги да превръщат недостатъците на държавата в свои предимства. Ще станеш бизнес леди. Ще станеш, ще имаш мерцедес, ще имаш шофьор, който да те вози. Ще направиш бизнес. И твоя бизнес ще бъде по-добър от тия в Лондон, защото тук заплатите са по-ниски. Ще плащаш по-ниски заплати. Ето един пример как да превръщаме недостатъците на държавата в свои предимства. Аз съм ръководител от 25 години.
И всеки Божи месец плащам по 300 заплати. И то на мастити професори, които искат по 2-3 хиляди лева заплати. Не са никак лесни. Не ми е лесно. Но, ако искаш на този свят, решаваш. Или да бъдеш играч на стадиона, или да бъдеш запалянко на трибуната. И решаваш. Но един и другия имат различен статут. Един е печели добре, другия не е чак толкова. И така. Развивайте творчеството в себе си. Преди много години излезна една книга на Джани Родари "Граматика на фантазията". Може би някои от вашите учители са я виждали. Много, да. Да. Точно това се прави и там. Как да възпитаваме децата си, да развиваме от тях фантазията. Слагате, казва, една чертичка, едно колелце. И предложете на детето си да завърши тази рисунка. То прави от колелцето слънце, може би, чертичката море. Слага и дървета, слага цветя. Но то развива своята фантазия. Последното, което ще ви кажа. Човек се ражда творец. После обществото започва да го свива и да го вкарва в канари и да го боядисва със сила боя. Имаше един такъв филм "Куко". Там се виждаше точно илюстрирано това на Рикулев. А доказателство, че се раждаме артисти, хора на изкуството, кое е? Ами вижте 3-годишните дечица си играят и фантазират непрекъснато. Дали ще играят на мама и татко, и на чичо доктор, и на пациент, или на каквото ви дойде на ума, но те творят. После ние почваме ги шамаросваме и стига се занимават с глупости, и тук сега така. И най-накрая. Така. Благодаря ви. Оставям на вас да решите на кого, защото няма да стигнат тия книги. За библиотеката колко да отделите, на всичките са автограф от мен. И на кои подредени по успех, държа на отличниците. Подредени по успех, им ги раздайте подарък. А пък аз ще донеса още за всички тези, които проявят интерес тук, да направят един списък, които не получат книги, ще им донеса още тук и ще им сложа автограф. И ще имате възможност да прочетете тук. Идеите са много интересни, но съм ги представил в по-весел вариант. Има вицове около тях, има карикатури. Сами себе си карикатурим ние, професорите. И така. Благодаря за възможността да общувам с Стефан Бонев. Като се вземете книжката, вижте на 118 страница нещо, понеже той е много скромно и не забравя да го кажа. Професор Димитров тогава още е бил доцент, 2013 година, е награден с награда Пловдив за спомоществователство. Той спаси от културата. Той спаси един цял фестивал от закриване поради финансов недоимък. Това просто за стария пловдивски авторитетен камерен фестивал в стария град, който се провежда. Добре, благодаря, господин Бонев. Продължавайте по програмата, какво има да се прави още. Така, по програмата по-нататък гледам, че аз се казах, че забравя някой, не съм се забравил. Любка Славова е тук. Тя е също... Понеже се сетих за нея и стана дума и за книгите, а тук има още книги. Нека да ги представя тях, какво ще мине нататък. Любка Славова дарява една своя книжка на библиотеката на гимназията. Това е "Огънят на облачните птици". Това мисля, че беше първата ти книга, затова ти е още по-скъпа. Евгения Коваджийска също дарява 3 книги "Косаша на звезди" за библиотеката. И аз подарявам тук по една книжка от предишниците, защото вече свършиха "Изпит по летение" и "Разкази за двама", и 3 броя от последната книга "От прага на храма", която излезе в 2012 година. До 4-та книга е на път, но пак поради финансови затруднения се забавя. Ще го правим. Тук професор Димитров също помогнал. Трябва още някой да я помогне да издам последната си книга. Дима Политова подарява своята книга "Сол". Тази сбирка с много оригинални стихове, мисля, че имаше и проза вътре. И проза, и поезия. Още една нейна книга "Камертон". Това ти беше предишната. И голота съм облечена пак на Дима Политова. Сега има тук 3 неща, които няма да благодаря, защото са ми само по един брой. Може би някои даже ги познават.
трансформиращо разказ, текстови задачи за развитие на четивни умения и български език и литература. Защо ви ги показвам тези три помагала? Защото в тях има, във всяко от тях има по един моя разказ, който се изучава в, мисля, че в 7 клас. Възможно ви да сте учили по някои от тях. Стареца единия се казва, другия е Кошарят, а третия е Писмо за надежда. Как се стигна до тези разкази да влязат в тези издания, честно казвам, ясно. Даже случайно научих за тях. Оказва се, че българско законодателство дава възможност на всеки издател, когато става дума за учебни цели, да взима произведения, да ги публикува, да прави търговия с тях, защото тези издания струват пари, без дори да уведоми авторите, че са включени вътре. Аз нямам нищо напротив, това е за мен чест, защото се броят на пръстите на двете ръце сигурно авторите в България, които имат шанса да влизат такива учебни помагала. Поне в тези трите, освен мен, има само един друг жив български автор и това е Георги Господинов. Но мисля, че все пак е редно човек да знае, когато ползват неговите неща. И вие тук нататък ще пишете, ще попълвате недоизречено, ще правите някои други неща. Не забравяйте, че и вие ставате автор. И тези авторски права, за които говоря, са много важни, защото както се краде в материалната сфера, така се краде и в творчеството. Свидетели сме всеки ден на неща, които са приписани, компилирани от някакви други издания и трябва да се внимава много с тези неща. Какво друго да кажа? За мен е за конкурса, вече ви казах. Значи идеята до 13 февруари, петък, да ги попълните, да ги напишете на компютър, който на компютър, мисля, че тук едва ли има човек, който не може да го направи на компютър това нещо, да го направи на ръка да го напише и просто да го сканираме. Тук мисля, че госпожа Иванова ще помогне с хедер и да ни изпратите файловете, понеже журито, част от журито не е в Пловдив, казаха Марела Русия да твори и работи във Варна. Тя ще участва оттам. И до 13 февруари да ги изпрати. Гледам, че някои вече сте ги написали, но не бързайте да ги предавате. Нека да отлежат. Помислете пак. Не бързайте. Знам, че като съм ги раздал по вас, така някой от вас се изкушава да ги попълнят да ми ги дадат сега. Не. Нека да отлежат. Когато се пише нещо, е хубаво да се остави да отлежи известно време, как се казва, да му излезе в ирата и да го погледнете с други очи след това. Когато напишете нещо, предполагам, че тук и поетесите, които са заедно с нас, които са лауреати на университета, ще ви кажат, че когато погледнеш след време с други очи, ти виждаш по друг начин това, което си написал с един така по-отчужден поглед, по-трес поглед и виждаш нещата в по-правилна светлина. Тоест, като един читател. Но да преминем към останалите. Здравко, аз мисля, че първо добре да дам от тези. Да, разрешавам. Но не от конкурса. Искам да ви кажа довиждане, защото тръгвам за Северна България. Там имаме филиали в Търново и Русе. Идвам за Русе. Аз съм и родом от там е майка ми и брат ми. Ще отида да им занеса коледен подарък след обед. Но ако има желание, готов съм да продължим този разговор и да си поговорим за много важни неща. Ако искате, като прочетете книгата, можем да я обсъдим. Темите са много интересни. Благодаря ви за това, че ми обърнахте внимание. Успех ви! Аз си го наричам негово професионален читател. Това е най-точно. Той не обича думата критик и аз го разбирам защо. Наистина, тя е доста деловерова. Здравко е преподавател в Пловдивския университет и може би някои от вас скоро ще попаднат така на негови лекции, упражнения, не знам той си знае какво прави с вас. Сега, исках да спомена още нещо, което се въртя така на пръста, защото се го забравям. Значи има още награди, които се дават на конкурса и е редно все пак да споменем, че библиотека Иван Вазов, Народна библиотека Иван Вазов дарява на всеки участник, който от Пловдив, който печели конкурса. В случая ще бъде само от Пловдив, защото обявявам конкурса само вашата гимназия този път. По една безплатна читателска карта, целогодишна за ползване на зубите на Народна библиотека Иван Вазов. Тук са и трите удостоени с награди на последния конкурс и Бихрин, и Таня и Евлина. Те имат по една карта от библиотеката.
Тези от вас, които спечелите, те ще получат такава награда, както и парична награда, която ще бъде осигурена от професор Димитров, който се тръгна преди малко. Преди да продължим обаче нататък, виждам, че домакините са ми приготвили тук няколко снимки, да ги превъртим набързо. Това са вас, то се вижда, нали? Сега къде са, тук едни път и готово. Това са ми книгите, които ще ги видите после и тук, които ги дарявам. За съжаление, отраска и за двама и изпит по летение само по една бройка, защото вече се изчерпени тиражите. Трябва да ги признавам явно. Предполага на грана съм подготвил повече. Има тук 3, мисля, че още 3 мога да извадя от чантата. Ако намеря, къде съм сложил отзад някъде. Да. Тук е един момент от размяна на книги между мен и... О, Боже, забравих. Излезим името. От книжарата за Захари Карамашлиев ще го извинявам. 18% сила. Той, между другото, в момента е директор на издателство Сила, тъй че някои от вас, ако имат готови книги и са решили да кандидатстват там, ще минат първо през него. Много добър автор, който първо на шуме стана известен в чужбина за океана, след това стана известен в България. Апропо, аз преди да издам тези книги, 2003 година имах 4 публикации в 2 алманаха, които излизат в Щатите. И чак 2 години след това успех да се бъде книги, преди да издам първата си книга "Разки език". Явно това е пътя на българските творци, за съжаление. Дано се променят нещата и мисля, че вече се променят. Но не е редно човек да бъде отразен първо зад океана и след това да се мъчи да се докаже и в България. Тук е един момент, когато се разменя фотография с Захари Карамашлиев. Това е момент от една среща, в която участва и Марела Русева, в края, за която ви говоря, която първо е подписано до изречено, която е член на журито и официално ми е автор на конкурса. То се вижда, че аз сама зарежда котове същото. Десото свири на китана, че е свири на нашите неща, като ти му шефка на книжарната сила. Да не да стане нещо. Може да се бъде това време. Така, това е също от тази срещата снимка. Както виждате, че автографа е тук и пие вино, значи събитието просто е по-легално и влязло в Гинес. Така, още една снимка от там. Думата има Петя Райчел, която е модератор на книжарен, се представя книги, ще представя може би и ваши книги, ако ги издадете там. Това е една стара снимка от първото връчване на наградите, когато беше и Дима в журито. Тук е връчване на Виолета Караджова наградата. Това е Здравко Дечев, който се мечлей тук на гъла. За съжаление, кадър не е много хубав. От интернет взех, че съм загубил оригинална рекари. Тук малко съм по-разлет така, колко трябва, но то се е естествено, защото взимам награда Пловдив за недоизречено за конкурса. Значи, може би това е единствен конкурс, който има награда. Който не само раздава награди, но и печели награди. Това е за второто и третото издание на недоизречено, което направихме в руските и коментарните гимназии. Надявам се, че и това издание няма да мине без награда. От това зависи. Отново една снимка с Марела Русева. Тук е Елена Комачинска, чете награденото си произведение, тя ще го прочете след малко, не живо да чуете недоизречено. Ето го професор Димитров. Елена Диварова в края се вижда, Начо Христосков, който е членове на журито, Здравко Дечев и моя Гълъс в края. Притеснен да не би да изтървава някой човек, който трябва да бъде награден, пък не. И Любка Славова тук някъде го среща, но не се вижда в момента. Това е книгата на Марела Русева, която тя издаде вдъхновено от недоизречено. Това е първата и книга, която има много странно заглавие "Да ме обичаш, ме научи". Да ме обичаш, ме научи. Това е някаква граматическа история, която много трудно свикнах с нея, обаче ми хареса много хубаво. Така. В момента, когато Димитър Минев, шеф на Народна библиотека, връчва читателските карти на тези 3 дами, които виждате срещу вас. Още така да се каже историята конкурса в снимки. И изданието, което беше в хуманитарната гимназия, 10-11 клас, 8 клас. Учителката, която е тук, също се казва Николина Вижовото и също е по български език, само че е Николина Георгиева. Изобщо в този конкурс сме върга на Николи. Така, да, Николата наближава. С Марела Русева написваме грамотите в варенското издание на недоизречено, което беше на 13-ти, забележете,
петък, така че не случайно избрахме тази дата, 13-ти петък, февруари месец, на вечерието на Свети Валентин. Това беше национално издание на конкурса, книжарницата е сила Варна. Беше пълна залата и много награди имаше и много силно участие. Марела с цветя, общо взето тя е като една вид лицето на конкурса, така се каже, имидже на конкурса. Задеси с китарата, Боя милост, тук за наградата Пловдив. В ръка също едно размазана снимка с нещата са толкова добри и мисля, че това бяха снимките. Тук имаме снимка също не много качествена от ателието по творческо писане в Руската гимназия, където правихме едното от недоизречените. Здравко Дечев пак се вижда там в ъгъла горе, и на Иванова, писателката, също беше тогава в журито. Това са недоизречени, които публикувам в Вестник Парица. Аз имам една рубрика, която поддържам от 1997 година в Вестник Парица, всеки понеделник излиза. Общо взето за сега поне никой не ми държи сметка какво публикувам в нея, защото аз работих в Марица преди да отида в отдел култура. И тук са публикувани недоизречените. Дай Боже, ако съществува рубриката до година, победителите ще излязат тук на тази страница на Вестника. Това е също забележете 13 страница. Всеки понеделник 13 страници за тази рубрика. Това са публикации от Марица, където връчваме наградите. Самата грамота, между другото, тя Мария Русева ги изработи, но пак не е много качествено. Както да виждате как изглежда грамотата. Награждаваме финалистите неизречно от трета част, това е последното издание, нашето е шесто. От Вестник Стандарт, една публикация. Това е по повод на 22 мои разкази, които бяха преведени на руски език в един руски алманах. Излязоха още и публикации, от изречено. Това е Вестник Стандарт вече с националния вестник, той също ни сътрудничи, тук се много и отразява всички наши неща. Вчера имаше стандартната публикация за това нещо, което е в момента. Самата матрица ни е изречено. Още един кадър, тук малко се му направи по-слаб така от Руската гимназия. И Билина в друг ракурс чете това, което ще чуете след малко. Още едно награждаване, първи път тук награждавам на Цвети Михайлова, тя издаде книга, след това даже включва в книгата си това, което написа от недоизречено. Тези бузи са от Варна. Белена Белчева, известна поетеса варненска, Марела Русева и Ваня, която има между другото издадени 24 книги. Тя само странно име, странно фамилия, което мен не мога да се спомня. Така, общи снимки. Това е от представянето на книга във Варна, която наскоро бях. Като авторката на книгата, между другото аз тя нося, трябва да я дам по-скоро изобера. Ябълки Канела, Валентина Йосифова. Това е в Радио Варна, в тяхното студио. Те снимки са пак там, те се повтарят вече. Валери Станков, големия български поет във Варна, каквото е за нас Иван Бъде в Пловдив, това е за Варна Валери Станков. Между другото на 15-ти, ако искате да го чуете, ще бъде в книжарната Сиела. 15-18 часа. И това беше. Сега, почваме първата награда. Евлина Комаджийска, голямата награда на недоизречено 5. Да чуете как изглежда нейното недоизречено. Здравейте, първо искам да ви кажа няколко думи за това, защо участвах в конкурса и защо евентуално вие трябва да участвате. Това е едно предизвикателство и към дух, и към материя, и към мисъл, и към съпреживяване, и към чувство. Не трябва да се чувствате по някакъв начин спънати в скоби, в кавички от тези думи. Напротив, те трябва да развият вашата мисъл и съвсем свободно да се опитате да кажете нещо много и различно. За да имате култура на писане, трябва да имате първо култура на четене и да знаете какво четете и защо го четете най-вече. И няма да влезам повече в подробности. Успех в конкурса. Само да кажа нещо, защото ти си много скромен, няма да кажеш. Тя е носител на наградата Тора Габе, за коя година беше? Преди 2-3 години специалната награда взех на Славянската академия. Аз имам и много други награди, не съм чак толкова скромна. Както и да е. И сега ще ви прочета награденото стихотворение. Имам 4 издадени книги, но нямам бройки. Оставям ви 3 книги от последната си книга "Косач на звезди", който обича любовна лирика, може да я прочете спокойно.
И ако някой иска да се свърже с мен да му подаря книга, свържете се с преподавателите и да ме намерят. Евелина Коланджийска, Без обратен път. Лицето ти потъва в сезона на мъглите, като онзи ранен лебед, носеш умората ми на простреляното си крило. Ще почернеят сълзите като голата земя, но дали ще убиеш демоните ми? Винаги намирам онази топла, крехка и неопитна самота в очите ти. Помниш ли онези разгулни зимни дни, в които се учих да те обичам? А ти дали все още ме обичаш? Разчупих тъгата на големи медени пити и нахраних птиците. Заедно ги нахранихме. Прокапа цветна тъга от човките им. Никога няма да го забравя. Не чупи надеждата на късове обич. Да обичам мога, но колко е трудно да се надявам. Все по-далеч и по-далеч са ръцете ти. Галевни, търсещи, но най-често раняващи. Като малки неразделни приятели се люлеем на косите на самотата, а как е стегнала дланите си около нас. Вече нищо и никой не може да ни помогне. Никога повече. Колко ми струваше да бъда любовта ти. Не тръгвай никога, за нищо. Не от мен. Ти си моята последна буря, знаеш ли? Ще ме сънуваш, макар че ще обичаш дали. Благодаря. Таня Даскалова е на вашата възраст. Виждам тук, че някои хора бързо, тека да ги изчакаме да се излязат. Таня Даскалова е ваша възраст, тя е от хуманитарната гимназия, печелила е един път награда на третото издание, сега на третото пак има втора награда. Ще изчакаме ли още малко? Аз в начало не исках да участвам в конкурса, като разбрах, че има думи и реших, че това не е за мен, защото мразя някой да ми слага думи в устата. Обаче после реших да приема думите сякаш са мои и да вложа в моите идеи и някак се получи. После дори забравих, че съм участвала в конкурса. Едно момиче от моя клас ме извлачи от стаята да ходим на награждаването и неочаквано бях наградени. Така че пробвайте се вие, не се знае никога. Лицето ти сковано пак с мимики. Ще останеш ли човек от мрамор? Винаги. Сълзите удрят се ранени в очите ти, разруха властва даже над мечтите ти. Дали още си способен да обичаш? Дали със сълзи ще стопля мрамора? Заедно ще те учим как да тичаш през полетата трънливи на траура. И аз се сковавам от скърби понякога. Преглъщам сланата с гъсти мъгли. Не лишавам сърцето от болка никога, защото болката ражда нови мечти. Не с болка, а с страх си построил ти ада. И за теб там той е всевисша власт, но никой в него сам не пада. Да, с тебе ще падна и аз. Не сърце с крила прокълнати, ще разруша твоя злокобен затвор. Бог в ада ме прати, галевни, познати крила, да скрият твоя позор. Страховете и мечтите са неразделни. И аз ще съм вече твоя мечта. Боговете и хората живеят отделно, но никой не притежава повече от страха. Не падай отново никога. Можеш ли? Ще останеш ли човек от мрамор? Дали? С фолклор. Интересното е, че всъщност съм завършила музикална академия, сега с доста солидно класическо образование, което е свързано с музиката. Преподавам по пияна, цял живот свиря и така нататък. Защо ви го казвам това нещо? Значи, през годините съм имала възможност да се докосна до много видове творчество. Преди малко професора говори за начина, по който е добре вие да се научите да интерпретирате себе си чрез творчество. И досега ми с фолклора, с народното творчество, нещото, което нас ни е запазило като нация и ни е помогнало да опознаем себе си и света около себе си, всъщност така ми даде основание да си мисля, че в крайна сметка няма никакво значение човек какво работи, какво е учил,
колко дипломи е натрупал зад гърба си, през колко много неща е преминал, за да бъде това, което е. Всъщност най-важното нещо, на което е така добре да се научим и да учиме хората около нас, е всъщност точно това, да изричаме себе си по един или друг начин. По отношение на конкурса, пиша от много отдавна, от дете, може би някъде на ваша възраст съм била, когато са публикували първите мои неща и винаги ми е харесвал този начин всъщност на изразяване, чрез писане, независимо дали ще е поезия или проза. Случайно разбрах за конкурса, дори в последния момент от мен. Аз се пречупвам в очите ти. Толкова дълго съзърцавам себе си в тях, че ако утре всичко се срине, ще те вградя в дух. Заедно сме. Делим всяка секунда от оставащото ни време, а често се чудя дали успяваме да го поделим. Онези думи, които не успявам да изрека, всъщност са стъпки. Думи стъпки. Никога не изречени, никому не нужни. Не знам какво да правя с тях. Тихи са. Безмълвно ги изписвам върху белите листове. Да можех, бих ги изкрещяла. Думи стъпки, бавно отекващи по паважа като очакване. Галевни са, барабанят в локвите, градят ми в пръски кал, съзвездия от неразделни неосъществености, в които никой не е себе си и само страхът е в повече. Няма да ги изречем никога. Лицето ти е Христън. Ще го достигна ли? Сложно нещо, там трябва просто да ферментира това, което си видял. По някакъв път едно произведение става резултат от много различни впечатления, които съм поел и от които е минало известно време. И те са ферментирали както виното в бъчната и се получава или много хубаво вино, или много хубав рецепт. Това е. Да? Сте били по-млад? Като се бях по-млад, любимите автори бяха Кафка. Защо спеете Кафка? Един страхотен автор, готов сме се смех. Друг кой е, нали... Пол Сартър, и такива бяха. А сега в момента чета много Тери Прачет, чета много така историческа литература на Пол Дохарти, Морис Джун. Някой да пита още нещо? Това ли бяха? Да. Помислите за Стивън Кинг? Стивън Кинг? Да. Много го харесвам и даже имам някои неща, които така са малко приличат на неговите произведения. Може да прочетете в разкази за двама, има един разказ, който се казва "Те за интелигентност". Книгата оставя тук, както и другите. Потърсете го и в интернет. Виждам, че времето наистина напредна, може да се каже още много неща, но трябва да приключваме. Благодаря ви, че бяхте тук.